За да съм писателка, категорична заслуга има учителката ми по математика. Уникално, нали? Колко от вас имат подобна кратка уникална история? По-смело, по-смело. А колко от вас смятате, че са уникални? Много сте. Чудесно. Днес съм тук за две неща. Първо, за да ви кажа, че не сте уникални. Въпреки, че съвременният социален поток се опитва да ви увери тъкмо в обратното. Но вие не сте уникални, защото сте много повече от това. Какво? Ще научите всеки момент. И второ, за да ви кажа защо е важно да пишем и говорим бавно народния си език. И така, за малко се връщам към историята с учителката по математика. Пиша от малка и винаги съм имала уклон към литературата. Някъде на 13-14 годишна възраст у мен се породи желанието да уча журналистика. Кандидатствах в математическата гимназия в родния ми град Плевен, която по това време се славеше с висок успех и в годината на моя прием там трябваше да се сформира хуманитарна паралелка. Само, че такава не се състоя и аз и още десетина неосъществени хуманитаристи от моя клас в следващите 5 години, вместо да учим повече литература и история, решавахме двойно повече задачи. Добре, че случихме на учител по математика, госпожа Мадлен Колчева, човек с индивидуален педагогически подход, който четеше право в душите ни и от нас, не изискваше толкова много, колкото от останалите истински математици. И благодарение на това не се отказах от мечтата си. В 11-ти клас стигнах на национален кръг на Олимпиада по литература, изкарах пълна шестица, което отвори широко вратите на Софийския университет пред мен. Влязох без приемен изпит. И тогава се запитах, трябва ли така устремено да продължавам да гоня журналистиката или е време да преразгледам мечтата си. Посъветвах се не с кого да е, а с учителката по математика. И тя ми каза следното. Виктория, журналистиката е занаят, филологията е наука. Където и да отидеш един ден по света, ти ще си българка, завършила българска филология. И няма да има никой по-добър от теб в сферата на български език. Послушах съвета и вътрешния си глас и се записах да уча филология, без да подозирам, че един ден това ще ми носи преимущества не някъде другаде, а в страната, в която всички говорят на български уш. Какво се случи? Няколко години след като завърших университет, започнах работа като копирайтер в маркетинг отдела на голяма международна компания. 8 години работих отблизо с производители, търговци и рекламисти. Има ли сред вас хора от рекламни агенции? Добре, спестявате ми на удобството. Имаше нещо, което изключително много ме натоварваше в тази работа. А именно, всички говореха на някаква странна смесица от български и английски език. На така наречения ничий език. И всичко беше много кул, а в най-добрия случай беше уникално. Напрягаше ме не това, че не разбирам какво казват, а това, че буквално взетите чужди думи, цопнати в средата на изреченията, нямаха никакво съзвучие с нашите родни думи. Освен това, от една строго работна рамка те преливаха в средата на личното ни общуване. И така, ние продължавахме да бъдем инволвнати, въвлечени в работата, дори след края на работния ден. Гонехме дедлайни, крайни срокове, в личните си задачи. Подготвяхме съмарита, обобщения. На това, преди да излезем в отпуск, качвахме хайлайти, важни моменти, от уикендите си в социалните мрежи. Замачване и стиковане помежду ни, съгласуване, дори няма да споменавам, защото когато го имаше, всички бенефитвахме от това. Звучи ви познато, нали? До някъде, за да се противопоставя на този бърз и клиширан език, по това време започнах да пиша своя блог по дирите на думите.
В него започнах да събирам остарели български думи, такива от родните диалекти, поетизми, архаизми, думи, които не се срещат в ежедневната реч. Като, например, гостопърче се, което означава да се нагласиш, да се направиш, да се издокараш. Думи като неспорник, както казват във вторника на някои места. Думи и изрази като да си подъхнем, да си поговорим насаме. Думи като соввам се, откъдето и совалка, да се промушиш почти незабелязано. Такива думи като търпило, умението да чакаш. И така нататък. Със всяка от тях създавах история. А докато я пишех, внимателно подбирах всяка дума, за да мога да изразя всичко онова, което носех в себе си. А онова, което вярвам всеки един от нас носи в себе си, е безгранично. Безгранично наричам нашето вътрешно същество. То е много по-голямо от онова, което проявяваме навън в общуването си, като наша личност. То е не само нашите знания, опит и умения, емоции, но и всичко онова, което унаследяваме дори несъзнателно като модели на поведение и култура. И ние, единствено ние, имаме достъп до него и решаваме как и с кого да го споделим. И за да се уверим в безграничността на това, което живее отвътре ни, ви предлагам да направим един опит сега. Нека да затворим очи, да си поемем дълбоко въздух, да издишаме продължително. Изолирайте се от средата и се вгледайте под обвивката. Наблюдавайте какъв цвят, каква форма и какви движения извършва това, което виждате вътре. Нарисувахте ли го в ума си? А дали бихте могли да го нарисувате на лист хартия? И ако да, вероятно днес то ще е едно, а утре ще е съвсем друго. Това е така, защото нашата вътрешна реалност е много по-бързо променлива от външната. В три последователни дни ние можем да имаме една и съща голяма цел – да приключим дадено задание, да сключим сделка, да си купим къща. Все неща, които можем да надраскаме, включително и в работния си бележник. Защото да, нашите възможности, които задаваме навън като умения и цели, наистина са безгранични, неограничени. Но вътрешното същество е безгранично. Нашето вътрешно същество можем да изразим най-непосредствено и най-лесно, чрез езика. Езикът е основен инструмент на душевността ни. Думите са мост между нашето вътре и другото, вън. Богатството на личността може да се изрази с богатството на езика тогава, когато владеем думите в тяхната сила, с множеството им значения и смислови оттенъци. Важи обратното. Ние можем да откриваме нови вътрешни съкровища в нас, тогава, когато опознаваме езика в дълбочина. И ще ви дам един пример. Преди години писателят Марин Будаков, светла му памет, написа за мен, че словото ми е незиблемо. Незиблемо означава непоколебимо, устойчиво. Тогава бях на 22 и чувах думата за първи път. Запомних я, а с нея осъзнах и онази част от себе си, която даваше този непоклатим облик на думите ми. Ако тогава той си бе послужил с добре позната и изтъркана дума като уникално, например, вероятно нямаше така добре да осъзная тази своя черта. Ако всички сме уникални, то сме застрашени да бъдем еднакви. Ето защо е добре да се вгледаме в нашето вътрешно същество. Да намерим най-силната, най-ярката черта и най-точната дума,
с най-правилния смисъл в оттенък, която я изразява. И тогава вече не сме уникални, защото ние ставаме забележителни, чудати, различни, изключителни, набиващи се на очи, странни, опаки, инакомислещи, своенравни, необикновени, неповторими, неподправими. Към последното мисля си, всеки един от нас трябва да се стреми да бъдем неподправими. В свят, ставащ все по-подвластен на изкуствения интелект, автентичното човешко съдържание ще бъде нещо все по-ценно. А то идва от фините слоеве на човешката личност, от непредвидимостта на нашите избори и решения. Айнщайн е казал, че трябва да внимаваме да не превърнем интелекта в Бог, защото той има мускули, но няма личност. Важи за изкуствения интелект. Той не носи сложните оттенъци на човешката личност. И само да вметна, че когато попитах чат GPT колко синонима на думата уникален знае, той ми изброи 8. Преди малко на екраните видяхте 12. И то без да са свързани с някаква конкретна ситуация. При наличието на такава могат да стигнат и до 30, и до 40, и до 50 на български език. Да не забравяме, че и чалнат може да е синонимно уникален. А за такива като мен, които говорят и пишат, често казват, че сме цапнати или халосани. Светът се променя, границите губят установеността и тежестта си. Хората номадстват, имигрират по желание или по принуда. За всеки човек със средни възможности, светът вече е станал безграничен. И тогава бихте ме попитали, не е ли много по-логично и удобно да говорим на един универсален език? Няма ли така по-добре да се приемаме и разбираме едни други? Да, по-лесно би било. Но за да можем да се отворим към другите и да обменяме ценности с тях, ние първо трябва да знаем какво носим в себе си. Знаем, ако можем да го назовем. И така, аз завърших българска филология, но не станах най-добрата в български език някъде по света. Това, че добре владее родното слово, се оказа достатъчно впечатляващо и тук в България. Защото родните думи, в това число и тези чуждици, които удомашняваме и с времето им предаваме собствен смисъл, дават сила и облик. Те са начин да бъдем неповторими и неподправими. Ето за това е важно да пишем и говорим бавно на родния си език. Бавно ще рече осъзнато, като внимателно подбираме всяка дума, като спазваме езикова хигиена и не допускаме изтърканите думи и изрази в речта си. И най-сетне, като проявяваме културна воля. Културна воля е точно това, да можеш правилно да подбереш думата и да я насочиш според момента. Бизнес речник по време на среща, роден диалект в почивката за кафе. Културна воля е най-сетне и да умееш да признаеш, че в този широк и пъстър свят всички ние много повече си приличаме, отколкото се различаваме. И макар и неповторими, винаги можем да срещнем и други като нас. Или, ако трябва да си го кажем така по-цветничко, по-нашенски, добре е да знаем ние колко сме алтави, че да разбираме и защо и другите са толкова шашави. Благодаря.